който вашия двигател се опитва да се самоунищожи всеки път, когато натиснете педала на газта. Не става въпрос за тирене, а за нещо далеч по-разтърсващо, а именно торсионни вибрации. Днес ще поговорим за демпферните шайби, за какво служат и защо при двигатели с повишена мощност се налага подмяната и с по-специфична такава. Демпферната шайба не е просто обикновено колело, което предава движението към всички агрегати на двигателя. Тя е специфичен компонент, който се монтира на предния край на коляновия вал и често се нарича хармоничен балансьор. Основната й функция е да поглъща и разсейва една от най-опасните и разрушителни вибрации в двигателя, а именно торсионната вибрация. От името й се досещате, че става въпрос за усукваща или извиваща вибрация. Противно на всички всеобщи разбирания, коляновия вал не е напълно твърд. При всеки работен такт на буталото той се огъва и усуква като гумен. Когато сместа се възпламени в цилиндъра, буталото натиска коляновия вал с голяма сила, което го кара той да се усуче. Когато силата започва да отслабва, валът се опитва да се върне в първоначалното си състояние. Преминава го и това го кара да вибрира. Тази вибрация се нарича хармонична вибрация. Ако тези вибрации не се контролират, могат да доведат до умора на материала. Може да се счупи коляновия вал, маслени помпи. Също стават аномалии с разхлабване на маховици, демпферни шайби, основни лагери са натоварени. Това е страшна работа. Всички демпферни шайби, било то заводски или aftermarket, имат една и съща идея и работят по един и същи начин. Те трябва да ловят тази енергия от коляновия вал и да я преобразуват в топлинна и да я разсеят. Някой би казал, едно време не бяха необходимо с тези демпферни шайби. Защо сега е по-различно? Съвсем накратко давам 5 основни причини за липсата им в миналото. По-ниски обороти и мощности в миналото, по-масивни и преоразмерени части, липса на аксесуари, климатици, хидравлики и т.н., по-ниска степен на сгъстение, по-къси колянови валове и по-късоходови мотори. Защо днес е по-различно? Модерните двигатели са олекотени до краен предел. Освен това работят на свръхналягане на турбините, което ги натоварват супер много. Другото, което коляновите валове са им финни да видиш. Съответно и не толкова здрави. Без демпферни шайби тези колянови валове са подложени на адски стресове и съответно за броени часове под голямо натоварване биха се счупили като солети. През последните 10 години нивата на мощност при стандартните автомобили се удвоиха. При тунинг автомобилите даже станаха и трудни за измервания и не винаги можеш да имаш реална представа колко си дигнал от мощността. Електрониките на двигателите страшно много се усъвършенстваха и станаха още по-прецизни. Турбокомпресорите промениха много своя дизайн и станаха супер продуктивни. Това повишава мощността в последните 10 години екстремно и съответно демпферната шайба стана много по-важна, отколкото преди 10 години. При състезателните автомобили се вграждат малко по-различни шайби от тези, които колите излизат от завода. Интересното е, че все още има хора, които варят по 5, 10, 20 хиляди евро, за да купуват бутала, биели, къстъм колянови валове, пружини и така нататък, но не купуват един от основните елементи, който би запазил тяхния двигател на 8-9 хиляди оборота, а именно демпферната шайба. Ето и няколко основни причини, поради които стандартната демпферна шайба става опасна и затова се налага да се сложи хай перформанс такава. Първа причина – по-голям въртящ момент, респективно и мощност. При по-голям въртящ момент силите, които натискат коляновия вал, са по-големи. Съответно и усукващите сили са по-големи. Демпферната шайба е подложена на по-големи усуквания, което води до нейното прегряване, съответно и по-лесно се напуква и се разваля. Причина номер 2 – обороти. Съвременните двигатели се въртат до малко по-високи обороти, но въпреки всичко демпферната шайба е изчислена да работи и да обира торсионните вибрации в нисък и среден диапазон. Обикновено не прехвърля повече от 5000 оборота. Всичко над 5000 има вибрации, не големи, но ги има. Така, при екстремни натоварвания и мощности, двигателите трябва да работят обикновено над 8000 оборота. 8, 8500, 9000 оборота. При такива високи обороти, демпферната шайба има върху нея страшни центробежни сили. Тя е готова във всеки един момент да се разфърчи. Причина номер 3 – промяна на хармонични честоти. Това става, когато смените
вашите бутала, биели, маховици или всичко движещо се вътре в двигателя, автоматично сменяте честотите, при които е изчислен двигателя да работи, съответно и демпферната шайба. Причина номер 4. Нестабилност в газоразпределението. Силните вибрации се предават в ангернажното задвижване. Това може да доведе до играене на тайминга на запалването и синхрона на клапаните. В екстремни случаи може да има шумове, които приличат много на детонации и съответно електрониката улавя тези шумове и веднага редуцира ъгъла на запалване. Специалната шайба успокоява целият двигател, което позволява по-прецизна настройка на самия двигател. Ето и 4 основни типа демпферни шайби. Първи тип – еластомерни или гумени. Повечето заводски такива демпферни шайби са оборудвани два метала с гумен пръстен, който обира тези усукващи вибрации. Те са доста евтини за производство. Проблемите при тях са, че гумата старее, допълнително се влошава качеството и от температурата, която отделя и съответно почва да става неефективна самата шайба с времето. Освен всичко, те са предназначени да работят в доста тясен диапазон от работа и последният така откоряващ недостатък е, че изискват периодичен преглед, за да се видят в какво състояние са, за да може да се предвиди и текущата и смяна. Втори тип – вискозни или флуидни. Вместо гумен елемент в шайбата се използва инерционен пръстен, около който е инжектирана специална силиконова течност, която е изключително гъста и при въртане на шайбата се създава съпротивление, което поглъща и разсейва вибрациите в топлина. Тези демпфери са супер ефективни, работят във всякакви диапазони от обороти и са практически вечни. Другият ми плюс, те се настройват спрямо двигателя и всичките карантии, които са сложени в него от към маси и съответно могат да работят перфектно спрямо всеки един сетъп. Трети тип – комбинирани варианти. Използват се при съвременните дизели, които генерират силни вибрации дори в ниски обороти. Тези варианти имат два гумени елемента, които са с различна твърдост. Единият обира вибрациите в по-ниски честоти, другия в по-високи честоти. Четвъртият тип е с фрикционни съединители. Доста по-рядко срещано при стандартни автомобили, но при тунинг се среща често. Използват система от фрикционни дискове с пружини, подобно на съединители. Тези фрикционни дискове позволяват леко преплъзване при рязки натоварвания. Благодарим ви, че гледахте до края. Ние вярваме, че тези всички съвети ще ви дадат ясна насока как трябва да поддържате вашия автомобил или ще ви помогнат да го направите по-добър и по-бърз. Ако се нуждаете от професионална подкрепа за поддръжката на вашия автомобил, свържете се с нас. Ние сме на среща от FT Motorsport.